Сине, стъпалата, татко. Има дупки. Слагай ги в дупките. Удари ли се? Крачетата ги мушкаш в дупките. А, така. Не бързай, тати. Дърпай си въженцето с тебе, когато много ти изостане. Браво, сине! Добре ли си? Еба направо къде? Точно така, бе. Ей, все едно цял живот си го правил. Бавничко, не бързаш. Да, ти тренираш в момента за нея. Така е, давай. Мале, тата става много високо. Високо си? Точно така. Точно така, сине. Дръж. Гледай си на там. Няма, ти докато се движиш, не хапат. Виж там горе. Бутни си зеленото отгоре, въженцето бутни. А, така. Нарочно е така, да ти е трудно. Стъпи отзад на въжето, иначе ако не стигаш. Мини в другия край сега, в другия край, а така. Ръката на жълтото въже. Точно така. Точно така, а така. Бе, ти си супер, бе. Гати катерачи си. Най-последния кръг сигурно е най-трудно. Виж,
Да. Силно? Давай, върви, то ще си тръгне. Давай, давай. Не го... Остави го, бе, то ще си върви по тебе, стига. Върви, то ще тръгне спокойно. Абе, давай натам, ще тръгне по тебе, ти казвам, спокойно. Ето, почти го направи. Браво, бе, татко. Давай, нищо. Супер, бе, ти си страхотен, бе. Бавничко, тате, бавничко, стъпвай, така. Сега, дай да помислиме. Мини под въженцето, тати. Лекичко. Не, прескочи го. Прескочи го. Ще се справиш, бе, как не можеш? Така. Прежули ли те? Ми става по-трудно, давай. Хващаш се за червеното. Няма, бе, то, нали си обезопасен? Така, я да те видя, ставаш ли за игри на волята. Така. Как че няма сложат? Да. Как се люляш? Бавничко, не бързай, татко. Хвани се за жълтото, така. Залолей се. Браво, колко си умен. Не, за жълтото отгоре се стъпи върху жълтото. Леко, спокойно. То ще дойде. Придърпай си го като преди. Така. Така. Внимателно. Спокойно. Сега ще стане. Придърпай си го пак. Не. Така, придърпай го с кръчето сега. Така, те там стъпи. Спокойно. Перфектен си, спокойно, бе. Така. Лекичко, браво, бе, сина, бе. Айде, другото е лесно. Зигзаг. Николко, сега ще се спускаш, ще се излюляш.
Там при чичкото. И ще е много яко. Как ще паднеш, бе? О! Айде, сине, приятно!